Каква според вас трябва да бъде наемната цена на двустаен апартамент в Кръстова Вада? Сега ще ви покажа едно жилище, което предстои да отдаваме и ми е интересно какво мислите вие за цената. Това е сградата. Собственичката казва, че е построена 2000-та година. Според мен една идея малко по-нова. Ето там горе е апартамента, на предпоследния етаж с голяма тераса. Сега отиваме и към него. Вече сме в жилището, отвеждам ви направо в дневната. Отоплението е на климатик. Жилището е много светло и просторно и е топло, тъй като е с югоизточно изложение. Даже мишлено съм дръпнал предетата, тъй като няма да се види нищо от слънцето. Не е някакъв лукс, но е съвсем прилично. Да покажа и терасата, според мен тя е доста голяма, между 8 и 10 квадрата. Имаме гледка към Витоша. Съседните сгради. Ето големината на терасата. Има изваси от двете стаи. Показвам и спалнята. С много прилични размери, около 14-15 квадрата, което си е съвсем нормално за новото строителство, даже е малко по-голямо от обикновеното. Имаме и към банята и тоалетната. Пак повтарям, не е някакъв лукс, но си е приятно жилището. Това е от апартамента.